Какво представлява Styler Print? Системата за осъзнато обличане, която създадох на базата на собствения си опит в търсене на това, което съм в дрехите. Тя е базирана на знанията ми за модата, за стила и за това как човек изразява себе си през личностното си развитие, през това доколко добре познава личността си, доколко има смелостта и желанието да заяви себе си, да покаже себе си и да отстои себе си по този начин. Styler Print е базирана на 3 основни стълба. 2 от най-древните източни философии и съвременните NLP, констелации и коучинг. Тези 3 стълба, които вкарах в обученията, програмите, които съм създала по системата Styler Print, всъщност дават един цялостен поглед на това как нашата личност влияе на начина ни на обличане. И не случайно знанието, което се предава от миналото в съвремието и което се трансформира в начин да бъде възприето от днешна гледна точка, всъщност е общото знание, което всеки един от нас някъде дълбоко е закътал. Styler Print дава възможност да разберете кои сте в действителност, как това влияе на начина ви на обличане, какви са темите, които ви вълнуват, кои са темите, които се опитвате да игнорирате в живота си, решенията, които се опитвате да избегнете, смятайки, че така това е вариант за решение, но не. Всичко това личи в начина ни на обличане, начина по който се движим през живота, нашите вярвания, ценности, това как действаме в определени ситуации, всичко това има външно изразение в дрехите ни, в гардероба ни, в това, което се крие в онова пространство, където създаваме себе си. Не случайно гардероба е пространство, защото то носи енергията на нашата личност. И ако тази личност е прекалено много елементи от другите и по-малко елементи от това, което е нашата същност, това значи не е вашата енергия. И облеклото ви създава повече дискомфорт, отколкото енергия, ентусиазъм, приповдигнатост и усещане, че летите. Именно тези състояния се получават, когато се обличаме като себе си. Styler Print работи върху всяка една отделна точка от личността с цел да извлече най-доброто от нея, да го развие и това да си проличи в начина ви на обличане. Материи, цветове, форми, силуети, закономерности и съотношения, начина по който възприемаме пропорциите за себе си в физическия, в емоционалния и в психическия свят, на всички нива на нашата личност. Това можете да намерите като преработка в Styler Print. Вложих наистина цялото знание, което съм натрупала за почти 20 години за модния дизайн, за това какво представлява нашата личност, за връзката между двете и за това колко тясно са свързани, как взаимодействат, как не трябва да се блокира взаимодействието между тези две неща. Вложих всичко това с цялото си сърце и с удоволствие, за да ви помогна да преоткриете себе си, да преоткриете онази неповторима нишка и личен отпечатък в стила, които подхранват личността ви, които й дават заряд, които ви движат напред. Заповядайте в пространството на Styler Print. Това е едно
забележително пътуване, в което аз ще ви придружа, за да видите наново себе си, за да усетите кой сте и какво всъщност ви вдъхновява. А вдъхновението е един от другите аспекти на изживяването, въобще на природата и на ценността на живота, с които ще се занимаваме и в Styler Print. До скоро!